след освобождаването на ръководството на БДЖ и разследването на Европейската прокуратура за корупция в българските железници, за злоупотребите, проблемите и развитието на ЖП превоза у нас, разговаряме с професор Симеон Ананиев от Асоциацията в железопътния транспорт. Добро утро! Добро утро! Европейската прокуратура разследва корупция в Националната компания железопътна инфраструктура. Злоупотреби със средства ли е причината за лошото състояние на българските железници? Ще започна там, че разследвания за НКЖ и за БДЖ имаше през годините. Аз като човек занимава се с съдебни експертизи, сме извършили такива експертизи, но всичко след това не стигаше до някакъв реален резултат. Защо? Сега Защо според вас не е стигало? Тъй като последните години в България и в железниците се наблюдава едно, бих казал, непрофесионално назначаване на хора. Преди години в железниците не можеше да бъде назначен човек, който няма съответните познания и не е работил в железницата. Това е една много сложна система, състояща се от, нали, да не влизам в подробности, от път до контактна мрежа. Това са различни специалисти, различни хора и всичките те обединени трябва да дадат един продукт. Когато започваш да вкараш в системата хора, които са завършили нищо против хуманитарни науки или хора, които могат да говорят, но не разбират от системата, след това колелото се завърта. Разбира се, всички се обръщат към така наречените обществени поръчки, европейски пари и целта не е накрая тази сложна система да работи така както трябва и да върви по пътя, по който върви цяла Европа. Може би не знаете, но нашата железница беше една от водещите в Европейския съюз и като организация, и като дисциплина. И всичко това води до разлагане на системата. Преди колко години обаче е била водеща? Когато аз започнах работа, тогава до морето се пътуваше за по-малко от 4 часа. Това беше през 81-а година. Имаше бързи влакове, Синия Дунав, т.е. до всички окръжни градове, Пирин, и влаковете бяха чисти, бързи и скоростта беше такава, каквато сега някои, които не познават железниците, по чисто политически причини обещават до година-две да се направи. Това е абсурд. Това трябва да цялата система, инфраструктурата, подвижния състав, както ние казваме, и най-вече кадрите, които да започнат работа. Трагедия в железниците, аз и като дългогодишен преподавател, освен работата ми в железниците, винаги съм обичал да преподавам и да се срещам с младите хора. Няма желаещи за работа в железниците. Това би трябвало да говори на всички до какво ниво е. Няма желание за студенти и в технически университет, и във висшето транспортно училище. Хората, които искат да учат и да работят в железниците, се броят на пръсти. Защо е това? Защото виждате една система, която не работи, не е добре платена, но не само доброто заплащане, възможностите за развитие, обществен така имидж. Сега железницата се превърна в нещо нарицателно, тъй като много хора познавам и като ме видят, всичките първи им въпроси е: какво правите с тази железница, докъде я докарахте? Но лошата слава на железниците наистина от много години насам се носи, главно заради липсата на кадри и на специалисти в системата ли няма модернизация на този сектор, на ЖП транспорта у нас? Заради политическа намеса ли, както споменахме? Ще се хвана за последните ваши думи. Във всяка една система първо се тръгва от политиката. Какви са политиките? Политиката поставя целите. След това имаме програма, след това имаме
стратегия. Първо, след това програма, след това план за изпълнение и контрол на изпълнението. Публичен контрол. Какви средства? Последните точки ги няма. Взимат се едни пари. Ако отворите сайта на Министерството, какви ли не стратегии има за интегриран транспорт, за комбинирани превози, едни консултантски фирми, които не знаят къде се намират, но те правят консултации и до тук. И съм питал, добре, кой ще отговаря за внедряването до края? Дайте публично. Толкова ще направим 5 км или ще въведем. Няма такова нещо. Другото, което е много важно и така хората от бранша ни омръзна, не само в ЖП и в автомобилния транспорт, да повтаряме, няма общо национална транспортна схема. Сигурно няма и капацитет, който да я направи. Какво означава това? Това означава да се види какво е населението. Ето сега имаме преброяване. Каква е мобилността? Как се движат хората? И натам вече да се насочи необходимите влакове, необходимите автобуси, микробуси и тогава, когато имаш нуждите да правиш конкурси. Тук се получава обратното. Имаше един парадокс. Един младеж, който го бяха двама даже, ги бяха взели в Министерство на транспорта, учили география, бяха тръгнали да купуват двуетажни вагони. Не може в системата да има много видове транспортни средства. Скъпо поддръжка, невъзможност. И за това е пак се връщам към стратегията и политиките. Определят се едни направления, максимум една или две марки или видове от фирми, вагони, локомотиви. По същия начин се тръгва и за инфраструктурата в тази сложна система. Всичко това го няма. Но няма транспортна схема. Бях на една конференция и от, ще си, няма да цитирам партията, която каза, ние ще спасяваме БДЖ. БДЖ няма нужда от спасяване. БДЖ трябва да се обърне към нуждите на хората. Където има нужда, влакове повече, модерни, най-вече в големите градове, крайградските зони. Насякъде това се развива. Тук общините с железниците нямат нищо общо. Ще стигнем ли изобщо западните страни по отношение на тяхната ЖП мрежа? Знаем, там влаковете са нови, вътре е чисто, бързи са, развиват до 300 км в час. Тук на места нашите влакове карат 30. 300 км при нас е малко така... Не е необходимо. Това също трябва да се знае. Ние не сме толкова населени. Нямаме такива големи разстояния, освен до морето. На нашия терен не е равен, нали, както в някой от тях. А и нямаме толкова хора, за да им осигуриме такава висока скорост. Всичко това е въпрос на прецизиране, на математически модели, бих казал на акъл, а не на празни приказки. Добре, очаквате ли поне да вдигнем нивото по един или друг начин? Виждате ли перспективи за модернизация? Виждам най-сетне в разговори с Столична община. Стигнахме до извода, че следващите поръчки трябва да се правят съвместно между общините и Министерство на транспорта и съответно, както при автобусите, да се отдават на различни видове превозвачи, независимо частни, държавни. В България има 16 превозвача, които извършват товарни превози и ЖП. И въпреки трудностите на системата, те са един от двигателите на икономическия, така бих казал, растеж, който има. И са тотално натоварени. По същия начин, за София, обществена поръчка, превозвач, преди това транспортна схема, колко влака трябва да пелин-пелин, колко... В София има 7 лоча влизат, има и 30 гари, които не са интегрирани с градския транспорт. Няма европейска строица, в която железницата е част от транспорта. Не градска железница, а железница интегрирана с метро, интегрирана с автобуси, с всички. Казвате, че трябва да стане част от градския транспорт, ЖП превоза, да бъдат под един знаменател. Да, част от интегрирания транспорт, не градски.
хората, от мобилността на хората. Същото важи за Варна, същото важи за Пловдив, където, нали, говорят градска железница. Градска железница има в София преди 100 години. Около София, около Връсна. Това е част от системата. Хората строят вече нови системи. S-бани, U-бани, които ги свързват в общата система. Не трябва железницата да е отделно от общата система. А проблем ли е това, че Националната компания Железопътна инфраструктура е единственият управител на железопътната мрежа у нас? По принцип, в европейското законодателство и в Европейския съюз има разделение между държавата като собственик на инфраструктурата, пътна, железопътна, и превозвачите, които кандидатстват за лиценз, получават лиценз и след това си плащат такса за преминаване. При едните е тол такси, тук се заплаща на НКЖИ. Дали е добро или не, лично според мен не е много добра системата. Железницата трябва да е като в Германия, интегрирана. Държавният превозвач и държавната инфраструктура са национална сигурност. И те имат едно минимално ниво за осигуряване и мобилност на хората и във военни условия. От тук нататък вече за градовете, трябва да има много възможности за превозвачи, за инвестиции. Но не взехме немския модел, взехме най-лошия модел, който сега ни води до тези резултати. Ще си позволя да споделя, участвам в един проект за свързване на столиците, европейските столици в високоскоростна мрежа. Дори на страницата на Европейския съюз бих подканил всички хора, които искат София да е част, да влязат и да направят поддържане на това, на това начинание. Но там интересното е, че собственик вече на новата инфраструктура, мисля, че няма да е НКЖИ, а това ще бъде на концесия. Това е модела и едната мрежа, тя ще бъде съвсем нова мрежа. Добре, благодаря ви. Надявам се, завършвам с това, че България да стане част от европейската мрежа. Благодаря ви, професор Симеон Ананиев, част от Асоциацията на предприятията в железопътния транспорт у нас. Следват новините от света. Връщаме се след малко в студиото. Останете с нас.